Why is it so hard, Michael? Гали, засягате той нежно с глас ме. Гали, сетивата на друг не давам той ме. Гали, света ме преобръща винаги нещо в мен. Пали, що ме погали. Питам скъпа, да, как да го пиша. Като те се обличам, какво пред мене виждам, че прилича. Тялото ти на рисунка, изкуство ще наричам. Твоя поглед някак дърпа се изтичал преди да съм опитал. Кажи къде и точно там ще заведа. Ако си истинска с мене ще те позлатя. Виждам това не е в ума ти, правиш го така. Харесва ти, че сме сами и че наша е нощта. Моя ли си или ничия? Как да позволя и далече да си виждам я твоята красота. Гали, засягате той нежно с глас ме. Гали, сетивата на друг не давам той ме. Гали, света ме преобръща винаги нещо в мен. Пали, що ме погали. Веднага с топлина ме залива. Щом го видя, всичко в мен стопява. Ледове и айсберги с години трупах. Той ги маха с лекота. Как друг не успя да запали в мен искрата за любовта. Само той с нежна ръка успя да отключи в мене нежността.